Ден денувам, кътища потайни. Нощ нощувам, пътища незнайни. Няма тато, нито мама. Тато да ругае, мама да ридае. Леле моя, ти Пирин планино. Море черно, Цариградско вино. С Сан-Стефанския мирен договор, подписан на 3 март 1878 година, се слага край на руско-турската война. Възстановена е Третата българска държава, която обхваща преобладаващата част от българския етнос от Костур до Черно море. Дори навлиза в днешна Албания, но съществува тайно споразумение между Русия и Великите сили да не се допуска създаването на голяма славянска държава на Балканите. Ето защо на 13 юли 1878 година се подписва Берлинския договор, който е ревизия на Сан-Стефанския. Географската област Македония с преобладаващо българско население и Одринска Тракия остават под османско владичество. От тогава датират и борбите на българите за освобождението им. Това е главната характеристика на времето от 1878 до 1912 година, когато ще се създаде на територията на Македония и Одринска Тракия една много влиятелна, много мощна революционна организация, която ще има много силно влияние върху българското население в Македония и в Одринско. Тя ще стане организаторът на най-голямото проявление на революционните борби и Нимнеско-Преображенското въстание. Въпросът за освобождението на Македония става кардинален въпрос, един от най-важните въпроси на българското общество като цяло. Не случайно само няколко месеца след подписването на Берлинския договор, по долините на Струма и на Места избухва известното Кресненско-Разложко въстание, като един много мащабен въоръжен протест именно срещу тези решения в Берлин, взети от Великите сили. Организираната национално-освободителна борба на българите в Македония и в Одринско води началото си още от 90-те години на 19 век. Началото се слага от 6 млади български интелигенти в Солун. Това са Даме Груев от село Смилево, Иван Хаджи Николов от град Кукуш, Христо Батанджиев от село Гюменджи, доктор Христо Татарчев от град Ресен, Антон Димитров от село Айватово и Петър Попарсов от село Богомила. Тази млада екзархистка интелигенция слага началото на организираната революционна борба за освобождение на Македония и Одринско. В сравнение с борбите на българите от преди освобождението, тези в Македония и Одринско се развиват в една много по-неблагоприятна, както вътрешно-политическа обстановка, така и международна. От една страна, Великите сили разглеждат източния въпрос след Берлинският конгрес за приключен. И от тук нататък много малко от тях ще са склонни да се предприемат някакви промени по отношение на статуквото. Това, което през 1876 година след Априлското въстание беше възможно, сега се оказва, че желанието на Великите сили за по-активна намеса е много по-малка. Другото, което трябва да отбележим, вътрешно-политическата обстановка е доста по-сложна, особено след Руско-турската освободителна война, когато етническият, пъстрият етнически характер на Македония още повече се задълбочава. След войната в Македония се настаняват над 200 000 мюсюлмански бежанци от Босна, Херцеговина и от княжество България. Въпреки преселението, външните наблюдатели категорично определят български елемент като преобладаващ. На територията на тогавашна Македония над 1 100 000 са българи, което е над 51% от цялото население. Останалата част включва турци, албанци, гърци, власи и евреи. В религиозен план българите са разделени на 800 000 членове на екзархията, 200 000 българи мюсюлмани и около 150 000 патриаршисти. Всичко това прави още по-трудна борбата за национално освобождение на българите. Етническото и верско разнообразие е причина Македония да е част от териториалните претенции на вече освободените балкански държави.
Освен България, която има своите исторически и етнически основания да разглежда Македония като част от българските земи, много силни са и домогванията на Гърция и Сърбия. Македония постепенно се превръща в поле на ожесточаващи се борби. Екзархията се включва активно в подкрепа на българския дух. Руско-турската война от 1877-78 година се извършват сериозни промени в ръководството на българската екзархия. Българският предводител, екзарх Антим I, е арестуван и е заточен в Анкара. Турското правителство обвинява българският екзарх, че по време на априлското въстание е съобщил на дипломати, изпращал информация до чуждестранни вестници за насилие на турски войски над българското население. Тези постъпки не се прощават лесно в Османската империя и той е наказан в началото първоначално с тежка присъда, по-късно е заточен в по-лек режим в Анкара за 1 година. Неговото място се заема от един млад, не е неизвестно име в българската общественост в Цариград. Светското му име е Лазар Йовчев. Роден през 1840 година в Калофер. Първо е протосингия в българската екзархия, по-късно е ръкоположен като видински и ловчански митрополит. След арестуването на Антим I, неговия пост се заема именно от Лазар Йовчев или известен в нашата история като екзар Йосиф I. По време на неговия мандат, който трая от 1878 година до 1912 година, екзарх Йосиф I е известен и като дипломата с Расо. С помощта на българската държава, както и на Антим I, който се завръща в България, се приема църковен устав. Според него, българската църква се управлява от екзархийски наместник, а седалището на екзархията трябва да се намира в Цариград. Това помага на българите в княжество България, в Македония и Тракия да заживеят в общ църковно просветен живот. Екзарх Йосиф I с помощта на българските правителства, управлявани от Стефан Стамболов и доктор Константин Стоилов, успява до края на 19 век да възвърне българския диоцез в 7 епархии в Македония. Така екзарх Йосиф I назначава български владици в пределите на днешна република Северна Македония. Акта, който записва българският екзарх Йосиф в кондиката на Българската православна църква, на Светия Синод, ясно е оказано да се включи Неврокопската околия към българската екзархия, т.е. Горно-Чумайска и Разложка околия, остават в пределите на Османската империя и не е допуснато само Косският митрополит да върши своята пастирска дейност в тези земи, предвид, че вече има държавна граница, която разделя тази епархия. Екзархът е настоявал дълго време те да бъдат присъединени към Неврокопска околия и заедно така да се формира българската Неврокопска епархия. Получават се, разбира се, нужните разрешения през 1894 година и веднага, без да се бави, екзархът предлага на Неврокопската църковна община да бъде избран архимандрит Иларион и единодушно е прието това предложение, така че архимандрит Иларион на 23 април 1894 година е ръкоположен от българският екзарх Йосиф за Неврокопски митрополит, архиерей към българската екзархия. В Неврокопска околия, както свидетелства екзарх Йосиф в акта, който вписва в кондиката, населението е било предимно българско. Изграждат се над 1500 църкви, манастири и параклиси с голям брой свещеници. Благодарение на тях, българската църква управлява и културното, и просветното дело. През 1880 година е основана Българската солунска мъжка гимназия. Пак в Солун по-късно се изгражда девическа гимназия. Създават се и други важни просветни огнища, като Битолската класическа гимназия, педагогически училища в Скопие и Одрин.
В тези средища учителите са бъдещи и настоящи революционери. В Битолската гимназия са все известни личности – Георги Петров, Христо Матов, брат му Милан Матов, Пере Тошев, Христо Силянов. В Щип като учители се запознават Гоце Делчев и Даме Груев. С тайната помощ на българската държава и българската екзархия, в Македония броят на българските училища бързо достига 1380 с над 2700 учители и близо 78 850 ученици. Екзархията със своите училища, със своите църкви ще бъде именно тази институция, която ще подкрепя българския дух. Когато има много фактори, работещи на едно поле, често пъти между тях възникват противоречия. Кой да осъществява ръководството на революционните борби, на въобще движението за устояване, съхраняване на българщината? От една страна съществува противоречие между вътрешната организация и по-късно създадения в София Върховен Македоно-Одрински комитет. Макар да няма различия относно целите на организацията, противоречия съществуват най-вече по отношение на това, кой център да е водещ при вземане на решения. Нива на противоречия могат да се открият и между дейността на революционното движение и тази на екзархията. Екзархията търси постигане на целите си по пътя на еволюцията и културната автономия, по пътя на това българите свободно да се определят като такива, да учат в български училища, да четат български вестници. В революционните среди съществува по-голямо нетърпение за решаване на проблемите по-бързо по пътя на революцията. Периодът от създаването на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация през 1893 г. до Илинденско-Преображенското въстание през 1903 г. се отличава с това, че всички тези структури, както революционните, така и културните, постигат много впечатляващ успех в утвърждаване на националното самосъзнание на българите от Македония и Одринско. Непосредственият импулс, непосредственият подтик за създаването на организацията е не само общата идея за свободата на Македония, а е размаха на сръбската пропаганда, която започва да цепи българската народностна снага в Македония, доскоро много компактна, много монолитна, и нейният размах именно принуждава тези млади интелигенти така да се съберат и да заключат, че екзархията и българската държава сами по себе си вече не са достатъчни за отбрана на българския дух, българската кауза и изобщо българската съдба на Македония. Затова в тяхна помощ и като тяхно допълнение дори трябва да се основе една революционна организация, която да работи на съвсем специфичен терен на въстанията. Тоест, с една дума продължава се така завета на Каравелов, че свободата не ще екзарх, иска Караджат, и както го е казал народът, лозето не иска молитва, а иска мотика. Още на първото учредително събрание на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация се обмисля каква да бъде целта – дали присъединяване към България или автономия на Македония по смисъла на член 23 от Берлинския договор с предимство на българския елемент. Според Даме Груев, мислехме да създадем организация по подобие на революционната организация в България преди освобождението, да действаме по примера на Ботев, Левски и Бенковски. След няколко часови разгорещени спорове се стига до решението организацията да се бори за автономия на Македония с предимство на българския елемент. Скритият мотив според доктор Христо Татарчев е Македония да следва пътя на бивша източна Румелия. Не можехме да възприемем гледището прямо присъединение на Македония с България, защото виждахме, че той ще срещне големи мъчнотии поради противодействието на великите сили и аспирациите на съседните малки държави и на Турция. По-късно Даме Груев определя целта на организацията последния начин. Ние сме българи и всякога ще работим за обединението на българщината, а всички други формули са етап за постигането на тази цел. Приемствеността с българската революционна традиция и дух блика от всякъде. Например, първият устав е съставен въз основа на устава на Българския революционен централен комитет от времето на Васил Левски за
и за образец са ползвали написаното в спомените на Захари Стоянов. Цялата тая българска революционна традиция, всичко това влиза не само в теорията, не само в уставите, а и в практиката на вътрешната македоно-одринска революционна организация. И нещо много важно. Според този устав, първото напечатано официално име на тази организация е Български македоно-одрински революционни комитети, а в устава ясно е записано, че членове на тези български македоно-одрински комитети могат да станат всички съзнателни българи. Писмо до Никола Малешевски. София, 5 януари 1899 година. Колю, всичките ти писма до сега изпратени от теб и чрез теб съм получил. Отцепленията и разцепленията никак да не ни плашат. Действително жалко е, но що можем да направим, когато сме си българи и всички страдаме от една обща болест? Ако тая болест не съществуваше в нашите прадеди, от които е наследството и в нас, нямаше да попаднат под грозния скиптер на турските султани. Пък имаме заето и нещо от гръцките болести, а именно колко глави, толкова с капитани. Пустата му слава. Всеки иска да блесне, па не знае фалшът и на тоя блясък. Безспорно сред най-важните дейци се нарежда на първо място Гоце Делчев. Това е главният ревизор или главният инспектор на Четническия институт, създателят на въоръжената сила на организацията, четите. Защото Гоце Делчев въплащаваше всичко познато от и за апостола Васил Левски. Гоце Делчев, човекът, който създава представата за въоръжената сила на организацията, която е подобна на армия, но не е армия в класическия смисъл на дума. Това е една партизанска армия, чието състав е споен от едно общо разбиране за дружба, за братство, за саможертва. Именно Гоце Делчев не е единствен, разбира се, но един от дейците, който прави възможно избухването и провеждането на Илинденско-Преображенското въстание. Равен нему, разбира се, е Даме Груев. Повечето от тези дейци загинаха много млади. Много преди да навършат Христова възраст, около Христова възраст и малко над. Така загина Гоце Делчев. Даме Груев също, както се пее в песните, се пише и се чете за тях, и защото това бяха момчетата млади. Когато говорим за това какви са тези хора, обикновено на първо място взимаме свидетелствата за тяхното самоопределяне. Значи безброй много са оставените от тях писма, послания, дописки до вестници, в които те много категорично, революционерите, се определят като българи. Официалните османски документи, когато се говори за четите на Вморо, те винаги казват българските чети. Когато говорят, примерно, докладите, свързани с убийството на Гоце Делчев, в официалните османски доклади пише убите български войвода, български комита. Тоест, в Османската империя по никакъв друг начин не го идентифицират, освен като български деец, български революционер. В гръцките документи четите на Вморо се определят като български чети и че те воюват с български чети. Така че тук виждаме една абсолютна категоричност при определянето на характера на движението. Вътрешната македоно-одринска революционна организация не успява да прекрачи народностните граници. Нито гърци, нито евреи, още по-малко турци желаят да я последват. Тя остава от начало до край българска по състав, по дух и по идеи. Най-голямото й постижение е Илинденско-Преображенското въстание от 1903 година. То е наречено така, защото в Македония въстаническите действия започват на Илинден, а в Одринска Тракия – на Преображение. Това е най-масовото българско въстание в новата ни история. Разпростира се от Черно море до Албанските планини, от Охридското езеро до Одринска Тракия. 26 500 въоръжени бойци взимат участие в 4-месечни сражения срещу 350 000 турска армия.
Загиват близо 1000 въстаници и 5000 османски войници. Над 30 000 бежанци поемат към княжество България. Хиляди домове са изгорени и опустошени. Това въстание на македонските и на тракийските българи, на цялото подтиснато българско население в Османската империя. В него вземат участие хиляди от княжество България. 2 десетилетия по-късно, летописецът на въстанието Христо Силянов пише: в пламъците на опожарените села не изгоря духът, който сътвори Илинден. Тоя дух, безсмъртно наследие на илинденския подвиг, е най-скъпия принос на Македония в общата национална история на българите. Илинденско-Преображенското въстание е най-голямото въстание в новата българска история. То предизвиква сериозен отзвук в Европа. Тук трябва да кажем, че малко по-рано, през пролета на 1903 година, Солун е разтърсен от така наречените солунски атентати. Те са дело на група млади българи, които, повлияни от анархизма, смятат, че чрез взривяване на обекти на собственост на големите европейски държави може да се промени нещо с съдбата на Македония. В крайна сметка тези атентати допълнително усложняват обстановката в Македония. Малко по-късно следва и Илинденско-Преображенското въстание, което също сериозно е отразено от великите сили и от чуждите дипломатически представители. Илинденско-Преображенското въстание, макар и в чисто военен аспект да е сравнително успешно, то е максимално продължително според предварителните планове на въстанниците и на ръководството на вътрешната организация, но то в стратегически план не успява. Ако трябва да направим някакъв паралел с Априлското въстание, Априлското е много по-ограничено като обем, като обхват, като време, но в крайна сметка Априлското успява стратегически, т.е. предизвиква ефективна намеса на великите сили. След въстанието, вътрешната Македоно-Одринска революционна организация изпада в тежка идейно-организационна криза. За нея спомага и смъртта на апостола на тая революция Гоце Делчев. Оформят се 2 основни течения – реформаторско и умерено. През есента на 1905 година, в опит да се намалят противоречията, се свиква общ конгрес. Въпреки временното помирение и заявеното оттегляне на върховистите, през следващата година процесът на организационен разпад продължава. Той ескалира с убийството на 2 от най-видните дейци на Македоно-Одринското движение – задграничните представители на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация Иван Гарванов и Борис Сарафов. Екзекуцията е извършена по решение на Серския окръжен комитет, ръководен от Яне Сандански. Стреснати от размаха на българското революционно движение, между другото всички го наричат българското въстание, включително в гръцката преса, в сръбската, макар и по-деликатно, славянското, но общо взето всички го наричат българското въстание. След 1903 година и сърби, и гърци, чрез техните правителства, започват да създават собствени, алтернативни, да ги наречем, революционни, може би в кавички, организации. Основната цел на тези четнически организации е борбата с ВМРО. Целта е изтласкването на българските комитети, както ги наричат, или унищожаването им, и принуждаването на българското население да възприеме чужда национална идея. Стотици българи са избити от проникналите сръбски и гръцки чети, така наречени сръбска и гръцка въоръжена пропаганда. Твърдата съпротива на македонските българи значително ревизира амбициите им. Сръбската политика постепенно започва да възприема резервния вариант за македонизма, т.е. че това е народ, забравил своята принадлежност под натиска на българската пропаганда. Сръбската теза е, че македонските българи са южни или прави, т.е. истински сърби. Гръцката мегали идея продължава да проповядва връщане на българското население в лоното на елинизма. В резултат всъщност на тези действия на чуждите четици след 1903 година, в най-общ план Южна Македония до голяма степен започва да се контролира от гръцките чети, северо-западна Македония до голяма степен от сръбските чети, а всъщност само Централна и Източна Македония, която непосредствено опира с границата с България, остава твърдо под контрола на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация.
Пред новата ситуация вътрешната организация се нуждае от много по-голям военен и финансов ресурс. Той няма откъде другаде да дойде, освен от българската държава, и рано или късно този проблем започва да се поставя от Централния комитет и от задграничното представителство на вътрешната организация. Българските правителства, за да подпомогнат вътрешната организация, и отпускат все повече средства. Държавната помощ във вид на пари и оръжие оказва съществена роля за възстановяването на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. През лятото на 1908 година в Османската империя е обявен така наречения Хуриет или Младотурската революция. При новите условия вътрешната Македоно-Одринска революционна организация прекратява въоръжената борба. Настъпилата временна демократизация дава възможност на българите в Македония да създадат свои политически партии. Младотурската власт обаче твърде бързо започва да се изражда и се връща към старите репресивни методи спрямо българското население. Българо-турските отношения рязко се обтягат. Високата порта директно обвинява България, че на практика тя провокира тези действия и тази дестабилизация в Македония. Разбира се, българските правителства отговарят много точно. И ако това население имаше политически и стопански свободи, то нямаше да се вдигне на революция. Но факт е, че всъщност Илинденско-Преображенското въстание се разглежда и от Османската империя и от другите балкански държави като именно проява на българското национално освободително движение. Влошаването на обстановката в Македония през 1909 година и 1910 година все повече поставя въпроса за подновяване на въоръжената борба. Година по-късно завършва възстановяването на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация с централен комитет в състав Тодор Александров, Петър Чаулев и Христо Чернопеев и с резервен член Александър Протогеров. В организацията не влиза фракцията на Яне Сандански в Серския революционен окръг. Освен въоръжената четническа борба, организацията залага и на динамитните атентати. Идеята е провокиране на война между България и Османската империя. В самата България силно нараства обществената поддръжка за борбата на поробените българи в Македония и Одринско. На 12 август 1912 година в София се провежда общонароден събор, съпроводен от масови митинги. Приетата резолюция настоява българското правителство веднага да мобилизира народната армия, да предяви пред великите сили да се даде пълна автономия на Македония и Одринско и ако това не се удовлетвори, да обяви освободителна война. Целта е една – отечествена война, за да могат отпосле българите да заживеят под една държавна стряха. С враг врагувам, мяра според мяра. С благ благувам, вяра зарад вяра. Нямам братец ни сестрица. Братец да ме хвали, а сестра да жали. Леле моя сабя халусия, море люта, одринска ракия.